големият Кремълски дворец. Около 600 делегати взеха участие в първия учредителен конгрес на кинодейците в Съветския съюз. На откриването присъстваха ръководителите на Комунистическата партия и Съветското правителство. Конгресът бе открит от най-стария деятел на съветското кино, професор Кулешов. Секретарят на Централния комитет на КПСС Демичев прочете приветствието на партията. Доклад за комунистическото строителство и задачите на съветската кинематография изнесе Кулиджанов, председател на Организационния комитет на Съюза на кинодейците. Конгресът премина в творческа атмосфера. В дискусиите взеха участие именити създатели на съветски кинотворби. Има думата Чапаев. На каждый хороший фильм, подаренный народу, вот этой самой вот приветствовать тебя буду. Ну а уж ежели что, перебой какой, крути меня, не жалей Чапаева. Все повече затъват в мръсната война срещу народа на Виетнам съперниците на хитлерофашистите, американските империалисти. Вижте в Южен Виетнам, около Плейме, каква е съдбата на завоевателите на чужди територии и техните слуги. На помощ идват вертолети, но днешните варвари само временно могат да се спасят от народното възмездие. Санто Доминго. Преоблечени под формата на южноамерикански обединени сили, американските милитаристи продължават издевателствата в Доминиканската република. Но и тук народът се бори за свобода и национална независимост и ще бъде ден първи и на тази изстрадала земя. Ню Йорк. В началото на ноември този град на небостъргачите и на бизнеса, поради авария в електроснабдяването, потъна в тъмнина. Стотици хиляди нью-йоркчани по време на аварията били заварени по мрачните улици на града, в електрическите влакове, в асансьорите, в метрото. Председателят на Президиума на Народното събрание Георги Трайков прие гостуващия у нас заместник-председател на Министерския съвет на Кралство Камбоджа, господин Сон Сан. Същия ден пратеникът на приятелския народ бе приет и от заместник-председателя на Министерския съвет Иван Михайлов. Трети конгрес на Българския туристически съюз. Заместник-председателят на съюза Марин Кожухаров прочете отчетния доклад. Преди 70 години, когато Алеко Константинов положи основите на туристическото движение, малко бяха неговите последователи. Днес туристическият съюз има 900 000 организирани членове. Стотици хиляди, млади и стари, се изкачват по стръмните пътеки на родните планини, за да опознаят и обикнат още повече природата, да съберат сили, бодрост и здраве. Другарят Иван Михайлов прочете приветствието на Централния комитет на Българската комунистическа партия.
През ноември 1940 година няколко смели ентусиасти, трудещи се от село Паскалево Толбохинско, основаха кооперация за задружна обработка на земята. 25 години от онези трудни дни. Сега кооператива обединява 6 села и 86 000 декара земя се обработва с модерна агротехника. Народно признание за ветераните. Добивите на паскалевци са високи. Благоденствието е влязло във всеки дом на селото. 10 000 мериносови овце, 2200 глави рогат добитък, 3000 свине, над 100 000 птици имат паскалевци. За ентусиазма и труда на свободните хора, земята се отплаща богато. При изкупите за жилищен блок, багеристи се срещнаха в центъра на град Враца с най-древна култура. От София пристигнаха 25 археолози, за да видят това необикновено находище. Разкриването се ръководи от старши научния сътрудник при Българската академия на науките Иван Венедиков. До сега тук са открити над 1000 предмета. Останки от тракийска колесница, кон за езда с богата сбруя, скелет на мъж, на жена с изключително богата златна украса, 6 сребърни прибора за пиене, сребърен наколенник на конник. Всичко това е толкова ново и толкова богато по съдържание, че е още трудно да се определи огромното му значение за науката. В завод Васил Коларов, град Сливен, успешно се освоява производството на колби за нормални електрически лампи. Унгарският автомат ИВ, производство на Тунгсрам, годишният капацитет на завода е сега 20 милиона колби. Завода изпълни с един месец предсрочно годишния си план. Всяка година електроламповия завод в Сливен произвежда 17 милиона обикновени електрически лампи и над 7 милиона други видове за нуждите на България и за експорт. Държавното индустриално предприятие Металургия в Горна Оряховица развива успешно производството на нафтови печки, които вече навлязоха в бита на населението. Всеки ден от тук тръгват към купувачите за вътрешния и външен пазар 150 броя, 3500 броя месечно, нафтови печки. Удобни, хигиенични, практични. Боровец. Курс за обучаване на инструктори в армията чрез моржуване. Двадесет и пет души офицери и войници се обучават, както виждате, в прекрасни условия. Всичко тук се извършва на научна основа, под ръководството на Военно-медицинския институт в София. Моржуването повишава устойчивостта на организма към студа, жизнеността и дълголетието. С една дума, граждани и стари и млади, моржувайте! Музиката